Здравейте, колеги! Ще ви демонстрираме как можете най-евтино и най-бързо да си направите само един нуклеус, който да си отгледате отводки. Вземате едно съндъче преносно, виждате го, и пробивате няколко дупки, 2-3 дупки, може и да си го изрежете. Ето ги дупките вече пробити. Това ще бъде предната стена на нуклеуса или входа. Ето, така изглежда вече след като е разпробито. Това ще е долната прелка, входа на нашето нуклеусче. Вземаме подготвен елемент, от който ще направим прелчицата. Застъпваме го. В същото време този елемент, освен прелка, ще застане един вид като краченци. Така. След като имаме вече долната прелка, вземаме винтовера или акумулаторната дрелка. И си го подготвяме. Правим си фризовете. Ето така сме направили фризове за главите на видеите, за да може да не стане по-красиво, да не излиза нищо. Сега вземаме, зависи от винтовете, с които ще работите, и бургията. Аз специално работя с 3 мм. Отваряме дупките. Вече след като елементът е заготвен, пристъпваме към монтажа му. Подготвяме си видите. Поставям. Ето е първата.
Сега, така изглежда вече подготвен самият нуклеус, самата прелка. Ето, входовете. 3 входа сме направили. Виждате ги. Достатъчно големи са. Правям ги с 7 или с 8 мм бургия, тъй че да не затруднява минаването на пчелата, а в същото време да са ограничени самите входове, да не позволяват нападения от другите по-силните пчелни семейства. По-лесен за отбрана. Така, вече след като сме монтирали това, вземаме един лист фибран. Двойка, тъй като дебелината, сами знаете от фазера, е 5 мм. Няма да има тая стабилност, а трябва да можем да задържим температурата в кошера през по-студеното време, през по-топлото, да поддържаме по-нормална температура, да няма скъсвания на пити и неудобни условия за работа на пчелите. Първо вземаме размера отпред, където е самото лице на така нареченото и нуклеусче. Тъй като искам и отпред да го изолирам, правя 7 см, от 7 до 8 см чисто пространство, на което въобще няма да сложим фибран. В момента правим 8 см. Маркираме си го. Вземаме широчината, както в момента е 17 см. И дължината 25 и 5. След като го имаме този размер, ако имате като нас подготвени елементи, нанасяте размерите, изрязвате и поставяте. Ако искате, можете да ползвате нивелир. Прав ъгъл, аз предпочитам да си използвам една летвичка от подготвената за капаците на нашите нуклеуси, с която фиксирам очертанията, а не самата нея, я фиксирам към самия фибран, за да нямаме разминавания в размерите. Не е нужно много да се стяга. Въпросът е само да е фиксирана, за да може да се работи спокойно.
Вземаме обикновено макетно ножче. Изрязваме парчето, което ни е необходимо. На широчина. Сега нанасяме размера, който взехме от кошера. По-точно от сандвичето. И по същия начин го правим и него. Ето го подготвеният детайл, както виждате. Налагаме го. Вземаме няколко път фибрана по принцип към кошерите, когато изолират. Аз лично предпочитам да си го направя с види. Става доста по-здраво. И започваме внимателно прихващане. Леко надвиваме видията, ето виждате, видията захваща фибрана идеално. Вече така фиксирания фибран започваме и си го захващаме да стане по-стабилно. Ето виждате, демонстрирам. Хващаме го за фибрана. Получава се на здрава и добре оплътняваща страница. Колко кожени ще направиш? По този начин обработваме и останалите 3 страни, докато достигнем ето това. Четирирамков нуклеус, който не изисква много средства. Бързо и лесно се работи с него. И предполагам, ще ви впечатли с добрите си резултати по време на производството. Това е капака, все още не е довършен, но ще го довършим и него. За сега това от нас, до нови срещи!